на светофарите заедно и си върви с него и се отказва и не ще да го остави. И той го е нахранил и го изритал на други ден. Димек да му кажеш да се прибира вкъщи. Обаче той реши да остане и се върнахме от работа и чън пак там. Това беше преди 2 години. И сега си е в нас. Нали има хора, които са към котките, които са към кучета, ти си си към Ричи и към кучета имаше до преди 2 седмици, 2 големи кучета, един голден ретривър и една немска овчарка. Немската овчарка почина. Та, тя му беше неговата принцес и беше много разстроен. Ама на 14 и половина те по принцип живеят до към 11-12 години. Да, големите кучета до по-малко, нали? Чакай сега, ще такова ще дай. Само да направя едно. Така. Беби, това е за тебе видео, да видиш къде живее брат. Да. Виж, паркетче тук. Слушат, какво слушат някакви. Няма марихуана. Ето, всичко е легално. Мамо, и за тебе да видиш, сега ще ви покажа двора. Първо е кухнята. Ето, паркетче, няма карпет, модерен паркет. О, кафе машинка тук. Да. Дилемата ми е голяма дали да не остана в тоя Лондон. Хубав. Ето. Дворчи си имат. Тук си имат засадени разни нещица. Охо, колелете колкото искаш. И... Така. Ето. Това е. Тук е доста новичко всичко. Само, че вървяхме. Преди да стигнем тук, вървяхме доста от спирката, де? Е, що трябва? Ох. Да. Идеали кълчета. Къде е кълчета? Чакай.